поради неотложни ремонти и профилактика на съоръженията за доставка на електроенергия ще има спиране на тока и в днешния ден. До 17 часа няма да имат електричество в селата Радко Димитриево, Ветрище, Осеновец, Бурци и Ясенково. До 16 часа и 30 минути прекъсвания ще има на десетки адреси и в Шумен. Включително ще бъде прекъснато електрозахранването на всички хижи в местността Стария град. До 16 часа ток няма да има в селата Драгоево и Мокреш, а до 16:30 в село Звегор.